И здравейте хора, днес ще играем на 99 дни в Roblox. Абонирайте се и харесайте клипчето. Къде да почвам? Добре, точно сме тук тим. Хора, пишете ми в коментарите какви игри да играем, защото аз не знам вие какви искате. Да цепим дърва. О, ще пиквам. И това ще е много добър. Ще направи сигурно всичкото. Сега ще ходим за честове. Мисля другото клипче да играем на FC Mobile. Или което вие предложите. Вече сте много добре. Му ги оцеля. Имаме монето, това е за рибана. Честно. И да ми спадне нещо като копия. Копия. Окей. По-добра брадва, това си е много добре. Чай, забрах как се взима направо. Това ще трябва да го нося, защото ще ги е полезно. Никъде да го нося. Два въглена. Си имаме единия.